Thank you so much. Много ви благодаря. Много. Щастлив съм. Наистина съм много щастлив. Благодаря на организаторите за тази възможност, на всички българи. Ще се видим скоро. Според вас, беше ли справедливо решението на съдиите за допълнителен четвърти рунд? Вижте, за мен матчът ми не бе много добър днес. Не бях достатъчно подвижен. Трябваше да имам повече реакции. Според мен обаче не трябваше да има четвърти рунд. Но няма проблем. Няма. Аз пак съм щастлив и съм боец. Какво мислите за атмосферата? Много добра. Добра. Само това мога да кажа. Много добра. Бихте ли се върнали отново на ринга на Сенши? Иншала. Със сигурност ще се върна. Come back. Yes. Thank you so much.